Здравейте, добре дошли в село Ключи в Династия. Механа и стаи за гости. Казвам се Денка Георгиева Кимова и съм собственик и управител. Заведението съществува от 1996 година, като в процес на годината е надстройвано. То беше по-малко, впоследствие стана по-голямо, с много труд и много работа. Кандидатствахме по Европроект за развитието на селските райони, за изграждане на стаи за гости. Една част от проекта се осъществи. По-големият процент от България, от Германия са идвали, от Гърция, Румъния. Всеки клиент е прав за себе си, не мога да кажа, че има капризни. Ние се стараем да предоставим всички удобства на клиента, да бъде доволен, пак да ни посети. Според желанията на клиентите предлагаме предимно местни традиционни български ястия. Едно от традиционните за района ястия е качамак и крайшник. Това представлява един вид като баница с сирене, която се прави с плънка от риба, праси и домати. Няма определен сезон за ястието. В село Ключи сме направили 6 екопатеки, най-новия природен парк в България и не беше толкова позната както другите планети, тъй като беше пограничен район. Три от тях са свързани с битката на цар Самуил, две имаме с водопади, едната екопатека е до връх Тумба. Пожелавам на всички да бъдем живи и здрави, да можем да работим. Казвам се Христо Саеменов, на 70 години съм, роден съм в Коларово, живея в Коларово, работя съм през цялото време в селскостопанство и след новото време вече в частния бизнес. Моята професия е агроном и това ми е свързано с живота. Легендата е истинска. Тук през Балканската война, района, в който градим е втория хотел и детските градини, които са нагоре, беше район на военно поделение. Тук са служили военни от Македония и от България. Това е 12-13 година. Тук е имало войник от Битоля, който е бил по професия култор. Той си харесва една мома в селото, и тя го харесвала, но тъй като пред граница трябва да минава, да отида в Македония далече. Техните може би не са били съгласни да я дадат толкова надалече, за да я гледа той повече пред него, решава да извая тази мома тук, което денонощно тя стояла пред него, той да я рисува, да я прави, да и се създава момата тук. Не, на чест и най-вече за да я гледа доста време, да бъде при него. Та мома има потекло тук, по едно красиво племе, да го кажа, на красиво нали племе. Хубави хора много. И хотелската база тук ще го увлечим сега с един хубав басейн с и вътрешен спа-център и с още 10 стаи.
Продуктите, които се сервират в ресторанти, и месото, и зеленчуците са собствено производство. Стараем се да бъдат екологични. Чисти, така хотела носи името си Еко Хотел. Тук се занимава дъщеря ми повече с нейните управители. Аз съм Стоян Тимов. Управител съм на строителна фирма Stonas Group и е на пазара близо 10 години. Мога да твърда успешно. Моята професия е строителен техник, основната. Имаме завършено образование икономическо, но строителният техникум ми даде всичко, за да развивам този бизнес. Първо като строителен техник, работиш във фирма, след това самостоятелно близо 10 години. Желание, упоритост и себераздаване. Просто усъвършенстване всеки ден. Това е професия, която учиш всеки ден. Всеки завършен опит за следващия. И имаме доста проекти. Ние имаме около 50 човека средно списъчен състав. Ползваме много подизпълнители, колеги, с които работим заедно. Ежедневно има около 80-90 човека, работещи по нашите обекти. Работниците работят от 8 до 5. Ние работим от тъмно до тъмно. Приоритети, постоянна работа, постоянна заплата, платени всички осигуровки, застраховки. Стараеме се да работим така, както трябва. Ние сме един сериозен екип. До мен плътно през годините беше баща ми, който почина наскоро. Сега имаме строителни техници, които са част от екипа, и семейството, което е плътно до мен. Неотлъчно ме подкрепя във всичко. На по-млади години съм бил и в чужбина. Преценил съм, че тук е място, в което човек трябва да се бори. Винаги има препятствия, винаги има какво да се желае, но в крайна сметка това е решението. Живееме тук, бориме се тук. Успеха е това да ме срещат хората, да срещам приятелите си, да не подвеждам нито клиентите, нито приятелите. Първомай, Петрич е всичко. Това е място, което искам аз да живея, искам да живеят и моите деца. Нашите родители само на труд. Времето беше такъв, че на времето без труд не може да съществуваш. Те са много трудолюбиви хора, селски хора. Малко после ме кордисал така. Повече по-младите да работят, но контролирам постоянно всичко. На мен е хобито ми, полето и фабриката, която изградихме, консерва да долу. Ами нашата земя е плодородна, стига да има кой да работи. Има достатъчно слънце, достатъчно вода. В такъв район се намираме на България, че слънцето и земята дават много. Те са щедри и се отплащат много към труда на хората, но много хора вече намериха препитание в чужбина и почти земята. Малко са хората, които я обработваме така, една част от нея, другата част постея. Ами аз цял живот съм работил с хора, свикнал съм да работя, умея да работя, за сега не срещам трудности. Ние си отглеждаме картофи, отглеждаме череши, 50 декара имаме собствена градина, ягоди имаме собствена градина, дини отглеждаме. Но нашата сила повече е в производството на консервната фабрика. Полето го ползваме като компенсация за работното време на работещите във фабрика. Имаме около 50-60 телета за огояване, гледаме с отпадък от фабриката и фуражди се произвеждаме сами долу. Формулата за успех е работа, работа и пак работа. Постоянство. Това е формулата. Има ли здраве, другото ще се постигне всичко.
1971 година е построен бившата хотелска верига Балкантурис. Това е било туристическо предприятие някога, сега е акционерно дружество. 2009-та хотел България е изкупен от холдинговото дружество на Иван Кочев. Площта му общо на района е 14 декара. Има 6 обекта, прилежащи към него. Детски кът, лятна градина, басейн, ресторант, дискотека и лоби бар. До момента е 3 звезди, говорим се за 4 звезди. Дълго време имаме временно удостоверение за 4 звезди, че е необходимо преустройство и ремонт. Някога тук е спала Клаудия Кардонери, 1974 година. Казвам се Шери Юзиров, взимам длъжност управител в комплекс Прованс. Самият ресторант започна работа преди 3 години, а хотелската част преди около 7 месеца се отворихме. Предимно идват от Гърция, Македония, България. Пожелавам им да се насладят на тези удобства, които им предоставяме, а те не са малко. Това имаме наистина много богатство в нашия край. Има супер много интересни исторически места, които може да посетят. Предлагаме като една туристическа разходка. Нашето градче е разположено между две граници и имаме много добри условия за туризъм. Близо до нас се намират Мелишките пирамиди, Мелни, Рупите, къщата музея на Баба Ванга, нов открит град на име Хераклея Синтика, древен античен. На около 7-8 км от нас също се намира Самуилова крепост. Мисля, че това са едни доста добри туристически дестинации, които биха се харесали на доста хора. Моите колеги в ресторанта и в целия комплекс пожелавам са все така усмихнати, трудолюбиви и упорити. Пожелавам всички млади хора просто да работим здраво и да постигнем всички заедно целите си и своите мечти в България.
Здравейте! Казвам се Валентин Парапунов от град Петрич. Ресторант Морско дъно е създаден през далечната 1978 година от тогавашното предприятие Риба и рибни продукти. Впоследствие много години работи като такова заведение, както тогава на времето хората, които са отсядали в ресторанта, те са идвали тук на чаша бира, на риба цаца. Ресторанта се намира на много прохладно място до реката, улицата, която отвежда до центъра. Нашите клиенти са както местни граждани, така и туристи от цяла България. Тук ни посещават много гости от братска Македония. Имаме много клиенти от Република Гърция. Ние ги привличаме както с средиземноморската храна, която ние приготвяме, с пресните риби, които предлагаме. Седмично се зарежда, абсолютно всичко е свежо, пресно. Зареждаме директно от Солун, от борсата. Ресторанта работи 6 дни в седмицата, по традиция почива в понеделник. В момента в ресторанта работят от 25 до 28 човека, всички са осигурени. Работиме на двусменен режим, сутрин от 6:30 до като има гости и клиенти. Готвач е най-важният човек в ресторанта. Той затова не направо се казва шеф. Се грижи за основното меню, така се грижи за доброто приготвяне на храната, за доброто извеждане на храната в приличен, приятен външен вид и вкусен. Във всеки един ресторант се провеждат кръщенета, партията, сватби, рождени дни. Има моменти, когато се празнуват именни дни, новогодишни празници, празника на града Гергьов ден. Най-посещаемо е през петък, събота и неделя. Мета помага изключително за развитието на туризма и за бранша, особено в ресторантьорството и хотелиерството. Не напразно напоследък Петрич и петричките китни села, както аз винаги съм ги наричал, започнаха да развиват туризъм, да изграждат къщи за гости, нови ресторанти се правят, хотели се правят. Въобще аз съм оптимист, че Петрич и Петричка община в скоро време ще бъдат най-новата туристическа дестинация, както съм го казвал и преди. Петрич е уникален като град и като разположение. Новите разкопки, които се правят на античния град Хераклея Синтика и Акрополи. Там ще излезе страхотен град, страхотна археология, нещо невиждано до сега, може би. Също до античния град Хераклея Синтика се намира къща на пророчницата Ванга. Там са минералните извори, там е топлата вода. А както всички знаем, топлата вода ще докара туристите в Петрич.